Това е втора част на видеото, демонстрираща платформата за чист въздух на община Бургас. Втората част обхваща администраторският уебсайт. Имаш за цел да позволи на потребителите на общината да приемат формуляри, да ги класират и да създават договори към тях. Това са и основните секции, които се показват при отваряне на сайта. Приемането на формуляри има за цел да маркира формулярите като реални, защото в интернет хората могат да попълват и нереални формуляри. За целта на място пристига човек, който си казва номера или ЕГН-то, каквото реши. Горе има полета за търсене в регистъра с подадени формуляри. Казва си номера, служителя на общината намира неговия формуляр и го отваря за преглед. След като го отвори за преглед, ако има нещо, което трябва да се коригира, човека каже, че нещо си е объркал и така нататък, може да се направи от служителя на място. Ако няма такова, се пристъпва към приемане на формуляра, като за да се приеме един формуляр, трябва към него да се прикачат подписаните документи от страна на кандидата. Има 4 задължителни документа, съгласие за условията и други такива, като тези линкове директно изтеглят документите с попълнена информация на база това какво е попълнил потребителя в формуляра си. Тоест те са попълнени, само трябва да се изпечатат, да се подпишат и тук да се добавят като сканирани файлове. След като бъдат добавени нужните задължителни файлове, формуляра може да бъде натиснато приемане, в случая нямам нужните документи, но да кажем, че съм приел някой. И след приемане се връщаме на началната страница и отиваме на класиране на формуляри. Сега аз тук предварително съм приел формуляр на Димитрина, като имайте предвид, че в момента съм с профил, който е с малко повече права. По принцип служителите на общината се делят на две. Едните са администратори, другите са модератори. Модераторите имат право да приемат формуляри и да приемат договори. Администраторите могат да правят същото, но отделно могат и да класират и одобряват за договори формулярите и скоби кандидатурите. Сега, в секция одобряване на формуляри сме, тук имаме един единствен и неговата оценка е 7. Оценките на формулярите се изчисляват автоматично. И ако имаме повече формуляри, в случая тук имаме само един, да кажем, че имаме 200, може да ги поделим по оценка или да филтрираме и да изберем само 10. В случая, ако имаме бюджет или нещо ни ограничава, да изберем първите 10 и да ги одобрим. Да ги класираме по-скоро. Класирането става отдолу с бутона класирай. След класиране този формуляр изчезва от тази секция, понеже вече е едно ниво нагоре. Вече трябва да отидем за одобряване на формуляри, за да се появи тук. По същия начин го одобряваме и той вече отива в секция приемане на договори. Като тук има и други потребители, които чакат приемане на договори. Какво означава приемане на договор? Приемане на договор означава, че потребителят е одобрен за договор, но трябва да дойде пак на място да го подпише. Като забравих да отбележа, че всичките тези потребители тук са измислени, техните ЕГН също са измислени. Това са нереални данни за тестова среда и демонстрация. При приемане на договори се случва също, както и при приемане на формуляр. Потребителят бива известен по почтата, че трябва да отиде на място и да подпише договора. И когато дойде, отваряме на някой, примерно на Димитрина. Димитрина, да кажем, че е пристигнала, отива се на прикачане на договори и тук се изтегля образеца, изпечатва се, предоставя и се, сканира се, тук се натиска да се добави и след добавяне може да се натисне бутона създай договор. След създаване на договор, кандидатурата на Димитрина към него се маркира като генериран договор и влиза в реализирани договори регистъра,
Като тези хора, които вече имат тук реализиран договор, това са вече подписани договори, могат да очакват своето ново отоплително устройство. Последствие, до края на годината, до края на 2024, системата ще бъде наградена с още няколко модула, които ще позволяват и фирми, които монтират отоплителни уреди, които демонтират, които правят инсталации, да могат да участват в системата като акаунти, да се отчитат какво са свършили, да получават като регистър какво има да вършат, да виждат договорите, които трябва да изпълнят и други такива.